И така, твой ден продължава. Служебният премиер няма да излиза в отпуск, а временно ще се прекратяват правомощията му. Без дебати и забележете, за по-малко от 20 минути правната комисия в Народното събрание прекрои първоначалното предложение потенциалните служебни премиери да излизат в неплатен отпуск. Вместо това временно ще се прекратяват правомощията им. Опозицията е обявила, че така разписаните промени са, цитирам, по-адекватни, но въпреки това ще гласуват против при разглеждането на текстовете в пленарната зала. Преди да влезем в анализ тук в студиото, отиваме към пленарната зала, за да видим как стартират разискванията по темата. Запетая, управителя определя свой заместник. Смятате ли, че е възможно вече в качеството си на министър-председател служебен, председателят на Сметната палата да определи кой да го замества, докато той е служебен министър-председател? Той вече би следвало да е напуснал тази функция, да са му прекъснати правомощията в това му качество и няма как да определя тепърва със своя заповед кой да го замества като председател на Сметната палата. И на следващо място, смятате ли, че така уместно използван глагола продължава мандата, а не довършва мандата, тъй като с продължаване на мандата не се разбира времето, през което председателят на Сметната палата, респективно останалите длъжности по домова книга, са заемали като министър-председател, служебен, означава ли, че с това време ще им се удължи срока на изборната длъжност, която са заемали преди това? Благодаря. Друга реплика. За дуплика, господин Петров. И така, опозицията в лицето на Възраждане задават въпроси по отношение на тези промени, заради които на практика заседават днес извънредно депутатите. По темата обаче ние си поканихме наши гости, с които ще влезем в разисквания, за да не повтарям думата анализ, на това намираме ли се наистина в един конституционен хаос, има ли как той да бъде подреден. Но всичко това предстои да научим сега от адвокат Петър Славов, който е тук при мен в студиото, доцент Христо Христев, преподавател по право на Европейския съюз, който е на пряката ни линия, заедно с доцент Борислав Цеков, също преподавател по конституционно право. Здравейте на всички ви. Здравейте. Добър ден. Добре, имаме чуваемост от вас, господа, които сте от разстояние включени на пряката ни линия. Първо с вас, адвокат Славов, в каква ситуация се намираме? Резонни ли са аргументите на опозицията, такива каквито ги чухме сега от Цвета Рангелова от Възраждане? И има ли излизане от така създалата си ситуация? Това е поредният пример как не се законодателства и затова отново сме в подобна ситуация на почва да става вече дезорганизиран хаос, ако до сега беше организиран. Още миналата седмица, когато се появиха текстовете, аз обърнах внимание, че излизането в отпуск, както първоначално бяха написали проекта, означава, че е напълно възможно да възникне казуса на несъвместимост, тъй като той продължава да изпълнява длъжността, който и да вземете от тези изброени длъжности. Това очевидно е забелязано от депутатите. Сега екстрено се пренаписва законопроекта между първо и второ гласуване. И тук възниква въпроса, какво щяхме да правим, ако го бяха гласували миналата седмица и на второ гласуване, както се бяха засилили. Ако си спомняте, имаше такова предложение същия ден да се приключи законопроекта окончателно. И само не знам какво ги спря, те се казва някакъв проблясък, имаше да спряха, за да го пренапишат сега във вида, в който казват, че край на краищата ще му се прекъснат правомощията или пълномощията, както са написали. Другият въпрос е, че не може по идентичен подход да действате спрямо управителя на БНБ, председателя на Сметната палата, омбудсмана. Едни от устройствените закони въобще не се говори за пълномощия. Не е ли удачно, всъщност да е първоначалния вариант, в който се пускат неплатени отпуски? Ще възникне несъвместимост. Те запазват статута си и длъжността си тогава. Тоест, така че за това е това прекъсване. Това тук е по-добрия вариант. Но веднага възниква въпросът, то се чу, мисля, че и в включването ви от парламента, какво правим с мандата? Той ще бъде ли удължен, както са го написали, с периода, в който въпросното лице е заемало длъжността служебен министър-председател, или просто ще довърши мандата, както са го написали, би трябвало да се приеме, че ще бъде удължен с периода, в който е бил премиер. Това веднага ще доведе до разминаване пък между управител подуправители или председател на Сметна палата и екипа му. Тоест много въпроси възникват и затова казвам, не се законодателства така на коляно. Много пъти съм го казал, поредното доказателство. Добре. Господа, прехвърляме се към вас от разстояние. Давайте, доцент Христев, и след малко давам думата на доцент Цеков. Сега, за мен
е видно, че начинът, по който беше изменена Конституцията в частта за формиране на служебното правителство, не е домислен. Проблем с упражняването на правомощията на служебното правителство през последните няколко кабинета, назначавани от президента Радев, несъмнено беше на лице оттам и необходимостта да се гарантира, че в периода на служебното правителство няма да се така обръща конституционната дреха на служебното правителство с хастара наопаки. Но, за съжаление, не беше, може би, намерено най-разумното решение и трудностите да се решат тези въпроси, които коментираме сега, го илюстрират. Сега, аз не съм напълно убеден доколко с това, което условно можем да наречем прекъсване на мандата се или правомощията, се решава проблема с разделението на властите, от друга страна с необходимите с оглед на Конституцията или правото на Европейския съюз, институционални гаранции за независимост на било на Българската народна банка, било на Сметната палата. В крайна сметка има някои основни положения, на които почива Конституцията, които не могат да бъдат пренебрегвани, когато се създава нова правна уредба. И аз също съм така на мнението на колегата Славов, че тези неща не се правят на крак и на коляно, набързо, защото се стига до подобен резултат. Добре, доцент Цеков. Вижте, това, че конституционните промени, в момента наблюдаваме тези свързани с служебното правителство, но във всички сегменти на промените има подобни недоглеждани и некомпетентни решения, които създадоха и тепърва ще създават проблеми. Разбира се, не означава, че трябва да хиперболизираме тези недоглеждания в случая, които наблюдаваме, защото когато се говори за несъвместимост, не бива да се забравя, че след като Конституцията вече е предвидила с действаща конституционна норма, влязла в сила, все още не е обявена за противоконституционна, ако въобще бъде обявена в рамките на делото пред Конституционния съд, то тя изключва понятието несъвместимост по отношение на този каталог с длъжностни лица, които могат да вземат поста служебен министър-председател. Какво пише в отраслевите закони в случая е без значение, тъй като тази конституционна норма, въвеждаща това изключение, има непосредствено действие. Разбира се, трябва и те се опитват това, но отново по нескопосан начин, да бъдат уредени техническите последствия от това съвместяване и те следва да станат не с неплатени отпуски, а по модела, по който народните представители прекъсват изпълнението, прекратява се изпълнението на техните пълномощия, Конституционният съд се е произнасял в тази посока, в случаите, когато стават министри. Това е модела, това е конструкцията, която трябва да бъде въведена и по отношение на този каталог от длъжностни лица. А вече неплатени отпуски, трудово-правни въпроси, това е тематика, която би било добре депутатите да решават малко по-смислено и да не тресат цялата държава с подобни технически подробности. Но несъвместимост. Не да, хващам се за вашите думи, доцент Цеков. Можем ли да наречем адвокат Славов всичко това като недоглеждане, хиперболизация на ситуацията? Доцент Цеков казва, прекратяване на правомощията е механизма, по който трябва да се действа. Това би могъл да бъде. Аз обаче питам, ако това са недоглеждания, те такива недоглеждания на практика ни позиционираха, не ни ли позиционираха всъщност, да не го казвам, тъй като вие сте експертите, но не ни ли позиционираха пред риск от конституционна криза? Тези същите недоглеждания. Не забравяйте, че ние сме само в началото на процеса по назначаване на служебно правителство по новия ред, така че, както се казва, нали, ако бъдем оптимисти, не се знае къде ще му излезе края, нали, в рамките на шегата, въпреки че нещата хич не са весели. Иначе това, което се чу, би могъл да бъде единия вариант, да се приеме прякото действие на конституционната норма, но ако търсим аналогия с модела на начина, по който прекъсва народен представител пълномощията си, когато е избран за министър и след това се възстановява, това е уредено на конституционно ниво. Тук нямате абсолютно нищо казано по въпроса, така че такава аналогия за мен е неприложима и очевидно трябва да се търси решението, което е допустимо на законово ниво. Това, което ни предлагат в момента, очевидно е недомислено и ще създаде тези проблеми, за които говорим. Оттам нататък вече ще влезем в разговора за срока, който, както виждате, също не е определен.
президента, когато даваше мандата на господин Главчев, каза, очаквам в разумен срок от една седмица, но това е до голяма степен пожелателно. Той може да дойде с една седмица и да каже, трябва ми още време, тъй като примерно съм събрал половината от Министерски съвет. След още една седмица да каже, събрах 75% още време ми трябва. Тоест, вие изпадате полека-лека в една така доста субективна ситуация, при която решенията ще се взимат практически от хората, на които е възложено едно или друго действие в рамките на тази процедура. Така че всичките тези ясноти, една част категорично за мен трябваше да се разпише на конституционно ниво, друга част, както видяхме, част от тези длъжности въобще не има там мястото в този списък или шортлист, или както искате да го наричаме. Или домова книга. Да, това между другото е доста обидно понятие да се използва дори и така в рамките на шегата по отношение на основния ни закон. Нали? Всички си даваме сметка и за това. Доцент Цеко, връщам към вас и веднага давам думата на доцент Кристев. Да прибавя. Да. Това, че няма изричен механизъм в случая предвиден в Конституцията, съвсем не означава, че след като Конституцията е предвидила, че няма несъвместимост, не може по пътя на тълкуването на принципните въпроси в Конституцията да се приложи самата конституционна норма. И въобще не е, по принцип не е необходимо да се променя в закона. Но понеже у нас властва е чиновнически менталитет по отношение на конституционното право, да го пише там в нашата наредба или закон, затова се стига до това, което виждаме в момента. Аз не казвам, че не трябва да се вписва в закон, но да се превръща това в проблема на проблемите. Имало било несъвместимост. Аз това подчертавам. Не е правилно да се говори, че в момента е налице несъвместимост. Конституцията е предвидила това изключение и вече няма несъвместимост в този кратък отрязък от време, в който един председател на Сметна палата в случая е служебен министър-председател. И оттам насетне всички тези разсъждения само вкарват допълнителен шум в системата и се надявам депутатите, понеже те първо ще се изправим пред други проблеми с конституционните промени. Вие виждате, че когато ставаше дума за промените в съдебната власт, те бяха забравили да впишат в преходните разпоредби на конституционния закон, кой се разпорежда с бюджета. Пак трябваше палиативни мерки. Тук за служебното правителство е това. Имаше такъв казус между другото, да. Как може да се урежда една конституционна процедура с отворен край? Ако се изчерпи като... И всички питате, журналисти с основания, ама не питате авторите на тези. Какво се случва? Доцент Цеков, ние вече малко трудно се ориентираме в конкретните автори на текстовете. Никой не казва да кой е автора. Никой не признава авторство. Да. Изключително така оплескани бяха конституционните промени и сега ние трябва да обикаляме студията и да предлагаме решения вместо тези, които носят политическата отговорност. Това е конституционното мнозинство. Ох, прощавайте, ще се усмихвам, ама така си е малко падна на вас отговорността да изясняваме на зрителите през вас, разбира се, и вашата експертиза, какво се случва. Доцент Христев, връщам не, думата на вас. Не, аз бих искал да кажа, че все пак смятам, че по отношение на една част от този списък с потенциални кандидати със сигурност има проблем. Да речем управители и заместник управителите на Българската народна банка, тъй като по отношение на Централната банка на всяка държава членка, в частност, която е част от системата на еврото, има специални изисквания за така много висока степен на независимост прямо другите основни институции на публична власт в съответната държава и в частност по отношение на правителството. От тази гледна точка аз така не съм убеден, че чрез технико-юридически хватки, в които нали, се тръгва, се предвиди, че лицето Хикс за определен период от време, въпреки че всъщност е избрано и е част от състава на съответната институция, излиза от този състав, а след това се връща, не съм убеден, че няма проблеми в полето на гаранциите за независимост, защото става въпрос все пак за това дали съответните физически лица, в крайна сметка, когато са се ангажирали с управлението на Централната банка или респективно с публичната одитна дейност, действително с своето собствено поведение и ангажимент дават необходимия, така да го кажем, и личен принос за независимостта на съответната институция или просто местиме едни пешки по дъската на политическата игра. В един момент те са ни необходими в банката, в друг момент те са ни необходими в Сметната палата, в трети момент ще ги пратиме в служебното правителство. Нали? За мен това не е устойчив подход на уредба на основните въпроси, които трябва да решава Конституцията. В мен това искам до тук, за съжаление, има още един проблем, който
Не сме коментирали, който също може да даде така неочакван развой на събитията. Интересен е въпросът, обвързан ли е президента с конкретните предложения, които ще му направи кандидата за служебен министър-председател, или има възможност да връща някой от тях. Доколкото знам аз от политическата заявка, защото то не е описано в Конституцията и това при такава ситуация, какъв е механизма, кой избира и има ли някакво взаимодействие между служебен премиер и президент, но доколкото направи заявка президента, няма да се меси в този състав на кабинет, който му се предлага. Това копираме до субективния елемент. Това е неговата лична позиция, но аз не съм убеден, че въпросът е решен по този тук начин. Нещо много важно има. Само господа, понеже сме на финала на нашия разговор, разбрах тезата ви, доцент Христев, те първо ще видим наистина развоя на този нюанс от картината. Обаче, понеже сме на финала, доцент Славов, така добавете, адвокат, имате още не съм доцент. Извинявайте, но имаме двама доценти, оттам се получи грешката, извинявайте, адвокат Славов. Минимизирани ли са рисковете за конституционна криза? С това да завършим и разбира се, добавете това, което искате да кажете. Да, нещо много важно трябва да се каже тук. Мисля, че вече за всички е видно, че така направените промени по отношение на служебния кабинет, всъщност не е ясно кой носи отговорността. Горе-долу като това, кой написа тези конституционни промени. Питате вие политиците, всеки дига рамене и вика, нали не бях аз. Да ходят по студията конституционалистите. Не искам да го казвам, но е факт. Сега сме в същата ситуация, защото в предишната уредба президента ясно носеше отговорност за това правителство. Той подбираше хората, той ги назначаваше. Да, безспорно трябваше да се помисли за сроковете на дълги служебни управления, да се ограничат правомощите на един служебен кабинет, но не е това начина. Защото в момента какво имате? Имате един от списък подбран министър-председател, т.е. това вече не е избор на президента. Ако забелязахте, Радев при връчването на мандата изрично се разграничи и каза, аз един вид ще изпълна това, което ми вменяват с промените в Конституцията, но един вид не се чувствам отговорен. Същевременно, човека на когото е... Зададе конкретно въпрос, кой носи политическата отговорност преди да влезем в член 99. Това е наистина сериозен въпрос, защото не може никой да не носи, така да се каже, политическа отговорност. В момента сме в такава ситуация. Виждате, хора се подбират от един списък, който, както виждаме, е с доста проблеми в него. Част от тях не искаха, т.е. те не се чувстват задължени да поемат това си задължение по Конституция. Част от тях, виждате, отказаха по най-различни, чисто лични, семейни причини и други. Същевременно президента се дистанцира и в един момент дано да не се стига до такава ситуация, но ако имате лошо изпълнение на задълженията на даден министър, нали, някой трябва да понесе отговорност за това, че този човек е там назначен като министър, съответно и е получил тази власт. Кой ще понесе тази отговорност? Никой не го казва в момента. Не сме стигнали до там, дано да не стигаме, но това е още един от отворените въпроси, които са точно в посоката вървим ли към конституционна криза. Благодаря ви, адвокат Славов. Господа, доцент Цеков, доцент Христев, вашите финални думи, минимизирахме ли тези рискове от конституционна криза или все още има откъде да така, изпаднем в дупката, в пропаста? Към момента процедурата се движи по този сравнително нормален начин, само поради чувството за отговорност на участващите в нея висши длъжностни лица. Иначе, ако сме в условия на един сериозен, тежък конфликт, тази процедура, образно казано, ще изгърми. Така както е разписано, в момента политическата отговорност по отношение на министрите се носи от служебния министър-председател, а той от своя страна носи отговорност пред президента. Тоест, ако президентът желае да санкционира, образно казано, някой министър за лошо управление, той трябва да поиска това от министър-председателя. Ако министър-председателят застане на страната на министъра, президентът има право да го смени, разбира се, бидейки ограничен в рамките на този каталог. Това е конструкцията, която са разписали и тя е ясна по отношение на отговорността, но въпреки това е неприемлива и неработеща. Благодаря ви, доцент Цеков. Доцент Христев, вашите финални думи. Аз мисля, че все пак за момента не се намираме в нещо, което бихме могли да определим като конституционна криза, но за съжаление измененията в частта, свързани с служебното правителство, имат редица дефицити, които създават предпоставки за това. Вероятно, това няма да е последният път, когато се излъчва служебно правителство и тези рискове не трябва да бъдат подценявани.
Добре. Благодаря ви, господа. За мен беше удоволствие да анализираме и да се опитаме по някакъв начин разбираем, да обясним на нашите зрители какво на практика се случва и защо са толкова важни в един момент тези конституционни промени, защото се оказват наистина ключови. А и бяхме, пак казвам, на ръба от опасност от конституционна криза. Дано и депутатите да са слушали, защото всичко това им се казваше и при конституционните промени, ама кой да чуе, нали? Дано. А само да ви кажа, че в кулоарите на парламента всъщност така депутатите не нищат кой знае колко конституционните промени, колкото резултатите от следващите избори и този служебен кабинет, който ще бъде съставен от Димитър Главчев като служебен премиер. Борисов е говорил тази сутрин. За сега само единствено той се е появил в кулоарите при нашите колеги, лидер на ГЕРБ. Да чуем какво заяви той в отговор на журналистически въпроси. Очаквам реакции и изявления и от останалите политически лидери до края на предаването.